Намерих този стар правописен речник за втори и трети клас от 1990-та, когато още са ви дърпали ушите, или може даже тогава на вашите родители да са дърпали ушите. Та вижте нещо интересно. Ето тази думичка. Брадичка. А следващата брадленце. Тоест, мили момичета, мили женички, когато питате мъжленцето си дали се е обръснало, го питайте: обръснахте ли си брадленцето? И още нещо интересно. Тук има една дума. Да видим дали я знаете. Думата брестак. Ето там горе. Брестак. Какво означава? Така, тук още нещо много интересно. Тук има една дума пъпля. Знаете ли какво означава пъпля? Добре, няма значение. Сигурно не пъплите. Тук има една скъсана страничка и искам да ви покажа нещо. Ето вижте, примерно тази думичка. Не веднъж. Всички думи, които пред които има не са глагол, се пишат с лято. Тоест, не работя са две отделни. Обаче, когато следващата дума не е глагол, са сляти. Така. Ето, например, тук. Невъзмутим. Не са две отделни. Не и възмутим, а с лято. И ми хубав ден. Вижте колко сложни думички за втори и трети клас. Вие къде сте? В кой клас?